Повече от 4 години Мишо Шамара живее в Съединените щати с семейството си и работи с популярни американски звезди. Някога кораж да замине и да остане му дава парчето с DMX, което е знаково в неговата кариера. Последното си турне на сцената в България той посвети на 45-тия си рожден ден. Мисля, че това турне беше едно от най-силните в моята кариера. Аз съм имал много силни моменти, а това беше може би най-силното. Насякъде го убивахме. Мога да кажа, че моето представяне на живо е по-добро от всякога, когато съм бил. И най-добре е човек да спре в най-добрата си форма. Според мен това е най-правилното. Мишо Шамара не се смята за първият в България рапър. Дори посочи, че за да започне да рапира го е вдъхновила бургаската група Рап Нация, която се появява преди Гумени глави, и Геро Стоянов, който рапира на сцената. Само ще кажа с Геро, къде се видяхме. Имаше едно заведение, се казваше Блок 1 в Варна. Той беше студент в Военноморско училище. И там правиха такива вечери, където се пускаше рап. Той рапираше, аз тогава още само танцувах. И тогава аз си казах, мамо стара, аз като танцувам, не мога да привлека вниманието толкова добре, колкото като рапър. И благодарение на това аз почнах да рапирам, защото виждам, че той ги правише мармалат там, разбираш, ние танцувахме, ние бяхме фона само, пък той беше отпреди. Викам, чакай аз започна да рапирам. Да ти кажа, Геро, една от причините аз да рапирам в момента е да съм минал по този път, може би. Мишо все още се вълнува, когато е близо до много големите американски изпълнители. В последното му турне той е на сцената с една от големите хип-хоп звезди – Cold Heart. Само да кажа, че последната песен на Лил Ша смесихме в студиото на Майкъл Кор, който има грами награди за албумите на Eminem, за албума на Kanye West. Cold Heart помагаше за записите, той е грами номиниран артист. Но говорим тук за топ ниво, нали, в шоу-бизнеса. Темпераментният американец пък разказва как е решил да работи с Мишо Шамара. За първи път той го среща през 2006 година. Тогава негов приятел българин му показва своя каталог с български рапъри. Донесъл му 5 различни БГ рапъри на касета. Започнахме да гледаме, разказва Cold Heart. Гледахме първия и си казахме, окей, за какво говори този човек? Той имаше този поглед, това лице и знаете, движенията, тази страст. Можеш да видиш, че той обича тази музика. Рамо до рамо в последното турне на музиканта в България е дългогодишният му приятел и последовател, варненският рапър RBR. 120 кинта на ръка при мен е най-доброто. Гласа в тоя бит разширява. Той е убеден, че Мишо има още много да даде на хип-хоп музиката. Той е на такова ниво, че по-добре да си на върха и да се откажеш. И мисля, че има достатъчно опит да продуцира изпълнители. Има много опит и може да помогне на много изпълнители. Лил Ша в момента, неговия син. Скоро мисля, че ще се завърне в България с голям шум и трясък, защото Лапито попива всичко и много бързо учи английски и ще чуете за какво става въпрос. Тази зима до 14 януари Мишо Шамара е в България за едно поредно и може би последно турне у нас. Специални гости на турнето, освен Cold Heart, са легендарната рап група от Чикаго от Crucial Conflict, които наскоро влязоха в Rap Hall of Fame, притежатели на Грами номинация за рап албум, както и създатели на модерния баун стил, повлиян в целия юг. След това Мишо се връща в Америка, където ще се посвети на продуцентство и на своя син Лил Ша.